Лючка, ако не ти ареса урото, няма да го плаш. Не на парика! Може да дига. Вита се гора развила, стоя на майка думаше. Нога, за левата нога. Полека, кръна. Мире парика, мире. Яко. Страшно си бе. Дали ти стигнат за обуще или нека. Да видиме така.
да кинувам я. Вземи. Вземи, сине, това е от това къде моча кравата. Вземи. Където? Ти. Чек са. Да, да видим на... Дали ще стигна? О! А, ти е за забава. Не може и половин камък купим обуш. А я погледни да виж, два десни ока. Два десни, цял ден ногата не бе в страна ми гледа. Така цял ден ми е ногата, гледа ми. Сега? Не, тия ти приборваме, това ще ти подавам вашата. Оти като че ли малко даде ти. Малко даде, а толкова време ти се радуваме едно време. Какво ти е сега, не знам, де да видим. Де да видим е така. Я и на този ордан там дай некой лев. Да му се увеличи пенсията. Ама влиза ли това за обувките? Само това си отдел. Това е за пенсията му се увеличава. За обувките ти отделно ти купиш на детето ни обувки. А така. А така на дедо ордан. Не пуши, а? Възпитава си го, не пуши. Не пуша, много пушаше. Много пушаше. А де да не му отърли на детенцето, дай ме коле, ще бъдам ти купи. Ни от не тя му купи, ме не тя ми бъдам детето, аз си купи. Бъдам детето, аз си купи, така какво ще е? Не че да засме се, засме се, взема се бъркам джево. Айде. А, така, цял не му рака бе, че за бе, какво се учиш? И ми е топна една бастунка. О! Какво тя е, не знам. Така тя аз сега пинеме и едно орце баба ти дръсне. Едно орце баба ти дръсне да видиш баба какво играше на времето. Леле! Все си бе по пашкарка. Все на опашка ти игра. На всеко клюкнувание и прътнувание правиш. А, тук тук работа, бай! Това с вас ли бе това? Да, да. Всичко пазар, що сте на добрата, тук се пука, ще ви гледа там, брат. Тук ви ги отварям Веля Верно. Това е Йон Бос и това котера за маратон. Ама ако не сте и застраховани, смисли с потепахте. А, и ногата му е сложена, я ги. Абе ти не се пазиш, турчино пазиш, бе, тук не се пазиш, този турчино пазиш. Удрик по главата му до акцилове!